прозореца дали навън вали. Не ме е страх от теб, не искам да остана. Това, което остава да направя пак, е да бягам за мои пътна. Признавам пред теб, че не мога да бъда сам. Безброй години наред, аз не мога да спра своя бяг. Защо повярвам на думи, които не вярва и малко дете? Защо избягам, защо повярвам? Да видиш да навън и това, което спира моя бяг, остава тук. Не знам дали страхът, че връщам се отново като страни без контрол, загубил своя дом. Спира сега, за този път знам, признавам пред теб,